Оркестър Приятели Фолк ви кани на 6 октомври от 19 часа в зала Добрич на представенето на дебютния си албум «От Добруджа до Тракия» с музиката на Оркестър Приятели Фолк. В концерта ще вземат участие солистката на оркестъра и на ансамбъл Добруджа Полина Дакова, добруджанската народна певица Мария Стефанова, представител на фолклорна танцова студия Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов, фолклорен танцов клуб 7-8 с ръководител Галина Костова, фолклорен танцов клуб Веселчани с хореограф Таня Дянкова, представителен танцов ансамбъл за изворен фолклор Житен клас село Житница с ръководител Петър Петров. 6 октомври, петък, 19 часа в органова зала Добрич. Билети може да закупите на касата на Младежкия център.